Здравейте всички, казвам се Милен Митков и това е третото видео, което правя. Тъй като в предното видео ви споменах, че вече 6 години живея в Холандия, реших да споделя с вас как ми се отразила тая промяна, какво съм научил и добро ли е или е лошо човек да замине да живее в друга държава. Първото нещо, което страшно много ми направи впечатление е, че с течение на времето, оставайки сам, без компания и без приятели, от които да се влияеме, човек започва да прави само нещата, които иска да прави той самият. Тъй като нямаш влияние, няма компания, която да отида някъде и ти да трябва да се присъединиш или групово да решат да правят нещо, ти ставаш господар на ежедневието си и буквално никой не ти държи сметка или не търси обяснение от тебе за това какво правиш, как го правиш и дали го правиш изобщо. Та с течение на времето човек, откъсвайки се от компанията и от средата си, започва да прави само нещата, които иска той да прави. И така във времето, наблюдавайки себе си, може човек да разбере, нали, без чуждо влияние, какви са нещата, които го влекат. Другото нещо, което също така ми направи голямо впечатление, е, че в днешно време хората много говорят за зоната на комфорт. Как била пречка за развитието на човек. И да ви кажа, заминаването на човек да живее в друга държава е рязко излизане от зоната на комфорт. От всички възможни аспекти. Отиваш на място, което не познаваш. Без познати, без приятели, без връзки, без абсолютно никаква идея какво ще правиш, как ще успееш и така нататък. Толкова много неизвестни има и буквално започваш живота си от нулата. Никой не те познава, никой не знае кой си, никой не го интересува твоето минало. Това, което ги интересува хората, е твоето настояще. Как си вършиш работата, какъв човек си в момента и за какво се бориш. Та, излизането от зоната на комфорт в този случай се изразява под тая форма, че ти, отивайки на чуждо място, без познати, без приятели, без език, без никакви връзки, всяка една стъпка от твоето развитие е зависеща от теб самия. Няма човек, който да направи една стъпка вместо теб или да ти даде съвет на къде да тръгнеш, какво да правиш, как да успееш и така нататък. Това упражнение стимулира мозъка ви и го вкарва в един такъв режим на оцеляване, в който започваш да мислиш мащабно и да търсиш решение на хиляди малки проблеми, които примерно преди това дори не си се сещал за тях. Тъй като те вече са били с течение на дългият ти живот на мястото, на което си бил, те са били отрегулирани и винаги има кой да питаш, от кой да се посъветваш, към кой да се обърнеш и така нататък. От тая гледна точка това упражнение е доста ползотворно от към креативната част на човека. Тъй като трябва да започнеш да мислиш в посока решаване на хиляди малки проблеми. Първата година беше изключително трудна за мен. Аз бях напълно изгубен в превода. Буквално ми продаваха в магазина храна по картинките. Всичко съм си купувал по картинките, тъй като нищо не можех да разбера от това какво пише. Нито табели по улиците не можех да чета. Нищо. Буквално не знаеш къде се намираш. Без Google Maps си до доле. Първата година беше изключително трудна. Още по-трудна беше поради причината, че заминавайки към Холандия от България, аз тръгнах от България с активна присъда пробация. Тези от вас, които не знаят какво означава пробация е всеки месец трябва да се подписваш. И в най-честите случаи имаш и обществено полезен труд, определени часове, които трябва да изработиш. Аз имах 100 часа обществено полезен труд и една година пробация.
изчистих 2 градинки на пожарна безопасност, отхвърлих тези 100 часа обществено полезен труд и останаха само подписите. Но тъй като човека, който отговаряше за мен, видя, че имам желание да направя голяма промяна в живота си и с него направихме малка уговорка да не бъде произволно подписа, ами в началото на един месец и в края на другия, така не излизаме от регламента на присъдата и все пак ми дава шанс близо 2 месеца, в които аз да съм в чужбина, да работя и след това да намеря време, в което да се прибера да се подпиша. И колкото и гадно да беше и да беше неудобно за мен, тъй като в крайна сметка билетите са скъпи, България, Холандия са 2100 км. Това, което ми се е случвало понякога е петък след работа, взимам градския, стигам до летището, хващам Амстердам, София, София, Видин с Алексиев, подписвам се, вечерта тръгвам, неделя сутринта съм там и стягам си багажа и понеделник съм на работа. Буквално някои от пътуванията са били с прекачвания, така че пътуваш до различни, просто прекачване след прекачване след прекачване и буквално си на път 48 часа само да успееш да удариш този подпис под напрежение си, да не стане някое забавяне, некъде нещо да се отложи някой полет, защото ако си нарушиш уговорката за подписа, няколко дни след това излиза заповед за арест и следващия път, където те дали е кацане в България или обикновена проверка, няма никакво значение. Следващия път, като те установят някъде, те арестуват и оставаш да излежиш остатък от присъдата си вече в затвора. Та за мен това не беше опция и аз давах мило и драго и всичко, което имах, само и само да успея да маневрирам между държавите, за да си запазя свободата. Та това ми беше екстра усложнение, но в крайна сметка мина и това. Това, което следва да ви разкажа е нещо, което пожелавам на всеки един човек, който не е напускал страната или не е живял някъде другаде. В Холандия, например, има страшно много хора. Холандия е 3 пъти по-малко от България, а в нея живеят близо 20 милиона души. Представете си колко гъсто населена е. Само в Амстердам имат регистрирани 185 националности. Значи представете си, на едно такова малко място целият свят е събран в него. Нали? Представители от целия свят, да кажа. И примерно аз тук се научих на съпричастност, на разбиране към хората, тъй като моите колеги са от всякъде. Работил съм с сирийци, с афганистанци, с африканци, с иракчани, всякакви. И това, което ми направи най-силно впечатление е, че в самото ежедневие не можеш да разбереш разликата между културите и религиите. Тъй като ние, колкото и да се различаваме от към културна гледна точка и цвят на кожата, цвят на очите, цвят на косата, структура и така нататък, толкова много си приличаме, колкото и се различаваме. Защо? Защото всичките ми колеги, без значение откъде идват, искат едно и също нещо, като това, което искам и аз. Да отида на работа, да ми бъде спокойно, да си свърша работата, да ми бъде платено за това, хората да ме уважават, нали? Не говорим за прекомерно уважение, а за обикновено уважение, да не те нападат вербално или физически или така нататък. Всеки иска да иде днес на работа, да си свърши работата, да даде най-доброто от себе си, да се прибере вкъщи. Просто толкова много си приличаме в ежедневието, че просто ти започваш да не виждаш разликите между хората. Кой откъде и какво и що е. И това ми даде така едно богатство вътре душевно. Отвори ми сърцето за всички хора
А не, защото преди това, примерно, аз във Видин, какви националности? Ние имаме там етноси. Българи с чужд происход. Примерно, българи с арменски происход, българи с турски происход, българи с цигански происход, българи с китайски происход. Това е. В смисъл, нямаме кой знае какво разнообразие на култури. И тук в началото, като дойдох, така ми беше много интересно, тъй като просто хората са всякакви, толкова шарени и различни, че просто в един момент не само, че спира да ти прави впечатление кой откъде е, ами и такива други, които са в техния си филм, облечени по различен начин, с някакви такива странни дрехи или накити или така нататък. Просто оставаш хората да бъдат себе си и вече не ти прави впечатление кой как се е облякал, кой как се държи и така нататък. Всеки си е фокусиран върху себе си, едно взаимно уважение и да ви кажа едно от нещата, които веднага ти прави впечатление в Холандия, поне, е колко свободни са хората в комуникацията си помежду си. Примерно, аз съм от град Видин, не съм пътувал и не съм живял много в България, че да дам пример, нали, да кажа, да генерализирам, че цяла България се държи по един и същи начин. Но това, което във Видин е типичното, хората, които не се познават, никога не се поздравяват. Просто гледаш някой и той се дразни, че го гледаш. Или пък някой теб те погледне и ти почваш веднага да се чуеш какво иска то от тебе, какво иска тая. И е едно такова много враждебно отношение, което имат хората помежду си. И доста така голяма вероятност има, ако се загледаш в някой или нещо от този сорт, да получиш враждебен отговор на среща си. Като например, какво ме гледаш, какво гледаш и така нататък. И това е нещо много неприятно. Няма никакъв толеранс на пътя. Говориме за някакви елементарни неща. Ето, примерно, да речем, всеки му се случва да не е в настроение, да има кофти ден, да му е нервно, нещо да не му се е сполучило. И малко или много си така по-разсеян, нали? По-замислен на някъде. И в един момент, примерно, правиш някаква дребна грешка на пътя, взимаш без да искаш някой предимство или нещо друго, без конкретно ПТП или без конкретен риск за някого. И примерно вместо някой да ти титне, нали, просто да те подсети, че правиш грешка, става въпрос за и се почват псовни, викане, крещене. И примерно да речем, ти ако си сгрешил, вместо примерно този човек да те поправи грешката, той те предизвиква да избухнеш и буквално да ескалира нещо, което никога не е трябвало да започва дори. Защо? Защото нямаме толеранс. Всеки кара, движи с неговите си проблеми и няма търпение да прожектира всичкия негативизъм, който има върху другия. Защо? Защото аз не го познавам то и въобще не ме интересува за него. Нямаме чувство за общност, за толеранс, за възприемане, за разбиране на другия човек. Ние сме готови да съдиме и да раздаваме присъди на момента. Хората тук, примерно, не казвам всички, нали, разбира се, има хора, които са отвратителни навсякъде, но повечето от хората са супер готини. Примерно да речем, ходиш си, засечеш ли си погледа с някой, вместо да се взирате един в друг, хората те поздравяват с добър ден, с някакъв коментар за времето, за това просто непознати хора си комуникират помежду си, все едно се познават. Толкова е готино, примерно, излизаш на разходка, хората те заговарят. Просто е уникално, разбираш, и дава ти едно такова чувство, че ти не си никой. Просто хората, които не те познават, ти отдават едно такова уважение, което никой не ги кара да го правят, но просто такава е културата им. Предразполагащата да бъдеш готин човек. И това за мен беше уникално. Защо?
Защото аз имах много голям проблем с гнева. И като цяло тези хора, за които ви говоря, дето агресират и така нататък, аз бях един от тях. Бях едно ходещо кълбо от нерви, което беше готово да се търколи и да избухне всеки един момент. Случило ми се отвратителни такива случки, в които, примерно, да не мога да толерирам забележка, да псувам, да викам, да бия клаксони посред... Случило ми се, примерно, да карам по хора, просто да им покажа, нали, че съм кой знае какво, нали, защото съм скапаняк. И като ги казвам тия неща, примерно сега ми се струва все едно говоря за някой друг човек, а всъщност говоря също за себе си, защото в крайна сметка аз съм бил такъв човек и пътуването в чужбина и живеенето там, умесването на културите и на виждането на отношението на други хора помежду си, леко по леко започна да изкоренява тия неща и аз станах по-спокоен човек. Защо? Защото няма кой да ме провокира постоянно защото, нали, аз примерно не съм тръгнал да карам по някой човек, който просто ми е титнал, защото те просто като започнат да те псуват и примерно ти да речеме дори да не искаш да се занимаваш с някой човек, като той ти застане до вратата и като почне да ти титка и да те соли и ти буквално прещракваш и ставаш друг човек и ти си тръгнал да си вършиш някаква работа, обаче този човек така те провокира, че буквално те изкарва от ежедневието ти и ти почваш да се занимаваш с него. Това тук не ми се е случило нито веднъж и ще ви разкажа една история. Още в самото начало отидох в един шопинг център, който има един вход, един изход. И взимаш си картонче, паркираш си, 90 минути ти е безплатно и след това доплащаш. И явно съм прехвърлил минутите безплатните и тръгвам да излиза, обаче не ми се отваря портала. И зад мен колона над 20 автомобила блокирани заради мен, защото аз не мога да изляза. Звънкам на охраната през копчето и той ми казва, не сте заплатили и така нататък и ми става супер неприятното и направо така температура се едно се дигна в мен, кипнах целя и си викам края, сега тук са тези хора ще започнат да... Нали, аз очаквам според това, което ще се случи в България, клаксони, псовни, глупости, реплики. Един човек не си отвори устата. Един човек. Тъй като на мен ми се наложи, за да стигна да платя на охраната, трябваше да мина през цялата колона от коли, където чакат мен. И обръщам се към един от следващите коли, дето е зад мен и им казвам, нали, какво е станало, да знаят. И такъв супер притеснен, той ми вика, спокойно, случи се на всички, давай. И аз отидох и си платих и се върнах. Един човек не натисна клаксона, без един коментар, без погледи, без нищо. Все едно нищо не се беше случило. И аз тогава си казах, нали, че съм на правилното място. Хората тук изпитват... Сега не знам дали наистина това уважение, което показват, е истинско или се преструват, тъй като много често съм чувал, те са фалшиво учтиви, те са фалшиви. Вижте са, не знам кое му е фалшивото, обаче на мене ми е много по-спокойно да ми е фалшиво учтиво, отколкото да ми е искрено невъзпитано. И просто се чудя кога ли ние, българите, ще започнем да комуникираме помежду си по начина, по който си комуникират хората тук. До някаква степен го отдавам това на културата ни, на това, че повечето от нас живеят в немотия и така нататък, но ние трябва да започнем да живееме като хора, които са част от общество, а не индивиди, които живеят всеки сам за себе си. И в крайна сметка, дали е добре или е зле човек да отиде да живее в чужбина? Не ви казвам напуснете България и никога повече не се прибирайте. Казвам ви, излезте, попътувайте по света, вижте различните култури, вижте хората как комуникират помежду си, как живеят заедно и с това, което ще научите там,
се приберете вкъщи и го приложете. Аз лично мисля, че всеки един човек трябва да отиде, да пообиколи света, да поживее дори малко извън България, да му остане спомен от чужда култура, да има някакво познание поне, да види различни националности, да се сблъска с всички различни хора, начина по които се обличат, начините по които говорят, за да развият едно разбиране и да видят, че не националността или културата, от която идваш, ами индивида има значение. И примерно сега, хипотетично ви казвам, представете си 10 семейства, християнски, в България. Нали? Ще си кажете, те биха си приличали на според другите възможности от различни култури и националности. Да, обаче, примерно, ако едното семейство е радикално християнство изповядват, фанатици на тази тема, те ще израснат по един начин. Ако бащата и майката са наркозависими, пак ще излезат по съвсем различен начин хората от това семейство. Ако са някакви хазартни личности и залагат и всичко се пропиля, трети вид хора ще излезат от това семейство. Ако примерно са такива хора, които малтретират и просто по някакъв начин издевателстват на децата си, съвсем различно. Или има предпоставка и си кажем, нали, каква толкова голяма разлика може да има, българско семейство, християни, не е до културата, не е до традициите, ами е начина, по който е израснал човек. Затова ви казвам, че не е важно кой какъв е, ние вътре в душата си и в сърцето си всички хора сме едни и същи и искаме едни и същи неща. Искаме да живееме добре, искаме да ни е спокойно, да сме уважавани, да има любов, да има разбирателство, да сме живи и здрави. Не искаме да ни потискат, не искаме да ни насилват, не искаме да сме неуважени, недооценени, недоразбрани. Без значение откъде идваш, общо взето нещата, основите, фундаментите на човешкото съществуване са едни и същи при всички едни хора. Така че, дали е добре или е зле, аз ви препоръчвам да попътувате. Ако нямате възможност да пътуват, тъй като не всички хора имат възможност да пътуват по света и да виждат различни култури, да поставят там, за да разберат, нали, какви са хората. По-лесно е да поживееш някъде другаде, да поработиш там, да си измежду хората, за да ти се обогати културата, житейския опит и просто да си разгърнеш мирогледа и начина на мислене спрямо другите хора. И едно от най-важните неща. Човек, когато започне да живее извън България, не в самото начало, обаче в последствие, той започва да милее за България. Започва да му липсва България. И започва да ти липсват не само България, но и българите. И, нали, теб не може да ти липсва гората, без да ти липсват и дърветата в нея. Теб ти липсва цялата картина. И започваш да милееш и за род, и за родина. Затова, забягвайки от България за определен период от време, ще ви върне любовта към родината и тогава, наспоред новите обичаи, които са около вас и така нататък, вашите коренни традиции много по-ясно ще изпъкнат вътре във вас и вие ще усетите, че сте принадлежност на друга култура. Едно от нещата, които най-силно ми направи впечатление, и това беше... стана преди 2 години някъде, но от тогава аз си мисля за това, е, че тук хората празнуват примерно Деня на краля, на кралицата. И в Деня на краля еуфорията беше изключителна.
затворени улици, направени платформи за пеене, просто хората се тълпяха, танцуваха заедно, беше изключително празнично. Аз не усетих нищо, дори ми беше малко досадно. И аз тогава разбрах, по същия начин както те няма да разберат 3 март или 2 юни, примерно, такива едни дати, които, примерно, за тях не могат, те няма да го усетят, обаче, примерно, ти в сърцето си го усещаш. И аз тогава си дадох сметка, че аз принадлежа на друга култура. И тогава аз в сърцето си и в съзнанието си знаех, че живота ми тук в Холандия е преходен и съм дошъл да извися себе си като личност, като развивам потенциала си и след това този потенциал трябва да бъде реализиран в мястото, към което принадлежа. Там, където ми е корена и там, където съм израснал. Та така. Хубаво е човек да попътува, да се сблъска с хората, да види, че в крайна сметка повече сме едно, отколкото сме различни и по този начин да култивираме любов, разбиране и уважение към всички хора, не само към тези, които познаваме и тези, които са наши близки, наши приятели. Трябва да има уважение между всички хора и вие трябва да бъдете носители на това уважение, на тая любов и да не очаквате хората да ви реагират с това, за да го дадете вие, ами вие го давайте дори когато не го получавате. Всеки има кофти ден, всеки има кофти преживявания, може да случите човек в такъв момент, в който всичко му се е свлякло и той просто да няма толеранс да ви се усмихне дори. Вие излезте от пътя си, за да покажете екстра уважение към хората, които са негативни към вас, защото това са хора, които плачат за любов и за разбиране. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.